компания, която в Орапа. Greenpeace провежда множество кампании за опазване на околната среда. Конкретната тази е за намаляване на замърсяването от пластмаса. Не знам доколко сте запознати, но наистина е огромна вредата, която нанася пластмаса върху околната среда. Те са свързани. Морето, реките, морето, океаните, свързани са. За решението на този въпрос, пластмасата може да се рециклира, но не всяка пластмаса. Някои пластмасите не могат. Другите варианти са депонирани или изгарени в инсинератор. Изгарени в инсинератора вредните вещества, въпреки пречистващите системи, част от тях отиват въздуха и ние отново ги вдишваме. За голямо съжаление, голяма част от пластмасата всъщност остава някъде в околната среда. Знаете колко е лека, знаете колко е разпространена от кофите или от хора, които не си изхвърлят в кофите някъде с природата на кофа. То излита от там в горите, в реките, в морецата и в океана. На дъното на океана е пълно с пластмаса, както казах, в огромни количества се изсипват всеки ден там. Попадайки там, тя се разпада на малки парченца, които не могат да бъдат очистени по никакъв начин. Рибата се храни с тези малки парченца, защото ги приема за храна, след това ние се храним с рибата. Единственото решение на въпроса в дългосрочен аспект е да прекратим или поне максимално да намалим употребата на пластмаса, поне за еднократно ползване. Тази, която ползваме за няколко минути, пием от чашката и я хвърляме, вземаме турбичката, пазаруваме с нея и веднага след това я хвърляме, последващия път и вземаме друга. Трябва да намерим алтернативи, да имаме турбичка, която да си носи с нас, когато пазаруваме, да ползваме стъклени или други бутилки, които могат да се ползват многократно. Значи, искам да ви кажа, че пластмасата, която е в бутилките за еднократна употреба, има вредни вещества, които се отделят, когато тя бъде напечена от чулата. Знаете как се транспортират и чулките, още преди да се пошли от вас. Значи, тя вече е отделила веществата и те от нея не е добре. Така че, това е всъщност идеята. Greenpeace за земята се среща с семейства, с институции да предприемат мерки, които могат. Работи се и по въпроса с детските градини, защото във Варна в детските градини масово се пие от еднократни чашки. Това означава, че ние така възпитаваме децата си още от малко, което не е добре, защото в последствие става трудно да се обясни, че не е правилно. И така, нашата идея е всъщност всеки от нас да се замисли и да направи своите дневни нужни пристъпки, за да намалим тоновете пластмаса, които се изсипват. С мен тук е Брук, той е член на екипажа, той ще ни разкаже малко за плаването на кораба. So the last couple of months that we've been in the Mediterranean, with the raising awareness about the use of single-use plastics and all this, but it's not. We're also doing a lot of sampling to determine the extent of the plastic pollution. So we have three main ways of doing that. We have a manta net that we would trawl up the side to collect microplastics and small debris. We also have a drop kit. Добре. Корабът пътува от 2 месеца. Имат, освен презентациите, които се правят в големите градове, имат изследвания, които се провеждат на кораба. Изследванията са три вида. Първият е имат турет, който е във формата на скат, представлява ситна мрежа, която пуска докато пътува. Тя събира микропластмасата. Именно от него и преди, че са установили наглед супер чистата вода насред океана и морето, всъщност е пълна с пластмаса. Втория уред, за който каза, е камера, която пускат до огните, за да могат да гледат. And then also we go to along beaches and other like small remote islands where there's actually a lot of buildup of plastic, but there's nobody there to really document it. So we go there, analyze, see what's there and where it's coming from. Посещават също и такива плажове, които са необитаеми, острови, които са морски след. В принцип не ходят хора да плажуват, но въпреки това е пълно с пластмаса. Снимат, установяват откъде и всъщност тя не е от там. Т.е. в Гърция пластмасата не е от гръцки опаковки, тя е от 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 опа
double dampoform. And when the ship leaves on Monday, of course the plastic campaign is going to continue. All the local offices in the Mediterranean are going to be working along with this. But the ship is going to be going to India and Southeast Asia to bring the campaign there. Каза, че след като кораба тръгне от тук, разбира се, на местно ниво кампанията продължава в общите и водите на Greenpeace. Корабът продължава да идва, където ще имат 7 месеца почивка, след което кампанията ще продължи да се разпространява. Ако имате някакви въпроси, към мен и към Лук. Колко пъти казвам anything? How many times we talk to you? Not very often. Usually we have a helicopter maybe for like a fishing campaign. We were looking for vessels that are doing illegal fishing. It's a lot easier to have, send a helicopter out, go a couple kilometers around, so we get a lot better vision. Рядко казвам, че For like an illegal fishing campaign. За нелегален лов, когато има такива кампания, тогава се ползва хеликоптер, защото е по-лесно. Каза не много често. Last time was maybe that I was on board was maybe 3 years ago. It's not very yet. Ами той в принцип е второ поколение, т.е. някой баща също е бил на кораба. From how many time you are on the board? You are a member of Greenpeace. Around 5 years. Big.